Това е моя рап, так. Респект за всички преди мен. Променяш темата, променяш схемата, променяш битовете, текста и емблемата. Променяш истината, променяш фактите, променяш прозата, а оклузени са лактите. Променяй тена си, но не прави това с гена си и отбора, на който фена си. Променяй ситуацията да си умря от глад. Променяй извода, че остаряваш млад. Променяй миговете, променяй и дните. Променяй състезанията, променяй и игрите. Променяй методите, променяй негативите. Променяй бъдещето, вдигайки активите. Променяй лошото, променяй сивото. Променяш себе си, ако се радваш на красивото. Променяй звуците, променяй цветовете. Променяй бъдещето, променяй световете. Променяй принципите, променяй и закона. Променяй и стената, променяй и вагона. Промяната е в следващото ти движение. Променяй всичко, но прави го с уважение. Следващия на тая писта ще бъде моят добър приятел Систа. Йо! Сенси, бейбе!